Един мъж много обичал да ходи за риба, а жена му много обичала през това време да си чете някакви книги. И сега прибира се нашия вечер късно, нали? И решил, нали, да си поспи до по-късно на следващия ден. Обаче жената сутринта се събужда, нещо не я свърта на едно място, взима книгите и решава да излезе с лодката в язовира, да стигне до някакво място и да почне да си чете. И сега излязла нашата, гребала колкото сили има, стига до едно място, спира, опъва се такава, вади си книгите и почва да си чете. Обаче по едно време пристига един инспектор и казва: какво правите тук, госпожице? Чета книга, то не се ли вижда, нали? То се вижда, че четете книга, обаче аз трябва да ви глобя за риболов. Как ще ме глобявате за риболов? Аз не ловя риба, нали? Да, обаче лодката е тук пълна с тъкъм и с всичко. Имате всичко необходимо, за да може да ловите риба. И сега жената сега така го погледнала и му казва: ти ако ме глобиш, нали, че ловя риба, аз ще обвина в изнасилване. Как ще ме обвините в изнасилване? Аз нищо не съм направил. Ти нищо не си направил, обаче имаш всичко необходимо, за да го направиш. Ja, en!